Те 24 са много лесни, повече са някакви убити, ти дори... Да, аз буквално съм съм есета. Сериозно. By the way, мисля да изпотя и да взема Bomb Plating vs. Ringer. Bomb Plating, какво мога да взема с Ringer да ми върши някаква работа? Дет лежи да ми върши някаква работа. Те са... е така. Те са едно ирони на Казикс. Те са ми нови руни, казах Insecure руни, така ли ми към нас, Insecure, Insecure. Това ще е кари. Insecure, Insecure. Влогове мога правя в моя личен скада, ама никога не съм бил типа човек за влогове, иначе бих направил някога влог. Що не? Не знам как се едитват видеа, за да го правя. След левел 6 топа ще е много лесен. Ще мога го ганкнам доста. Защо така се спидва, велат? Ренгър не си играе да прави някакви ганкове работи, той си фарми човека. Тежко, как се трябва. Йоу, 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 с абонамент от ниво 2. Доста рядко съм се вали между от само един съб съм малняка с абонамент от ниво 2. New Meta Creator, благодаря много за събът. Търли момент, може да здрав човек, благодаря много, наистина го оценявам. Благодаря за всички съпорт, гайз, благодаря за всички съпорт, наистина. От сърце и благодаря. Благодаря много, New Meta Creator. Ще оцеля акшена. Има твърде много виждам, за да ми дойде зелът някъде да не го усетя. Ай, лека трашка. Лека. Възгвамичката. И да спинкаме. Дай, кю, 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 кю. Я еще не знаю, куда я собираю. Давай, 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 давай. Няма къде да ми засим до топа. Много трудно ще пълна там с една хуме. О, what? Това всяка игра го правя, брат. Това всяка една игра го правя. Работи толкова дура. Ай, Ренгъра къде е, бе? Ренгъра е афакъм жут, не се бавам. Той беше последно тук на бота, след което му взехме 3 кампа. Той никъде не се е покавал още на карта и нищо не е направил. Той няма какво да фарми буквално на карта. Да се изфарми тези 3 кемпа веднъж, след това какво е правил. Да, той е бил афакъм и ще е левел 7. Или просто ме му взели всичко и му е станало много тъпо и няма къде да каунтър джангъл. Това е другия вариант. Стой, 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 моля се, стой, моля се.
Давай, давай. Добра. Добре, взимам баунти, той от мен взима също баунти, обаче той взима повече. Той игнайтва, да. Яйк, само нямаш каза тук, за съжаление, да го изиграем. Той е дед. И аз съм дед, за съжаление. Това е много лоша идея там, по принцип, като цяло. Те е там много ми бъркат здравето. Тренингър, няма от тренингър. О, о, тук много, много можем. Много можем тук, много. Здраво. Дай го нокна, нокът ме не е. Давай, Рене, давай, Рене, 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 Рене. Като някакъв пенгър съм. Давай, Рене, давай. Не биги във газа. Това е мисна хвърлил. За много малко да оставим бърна и ще го убият една. Ох, докато Зена ме занимаваш, успях да вземат барон. Зена успява, ама динай не стои, гнайте тоя ултимейт, супер много денеж човек от барона. Не ужасен е барон. Отбора ми са виновни, защото отбора ми вместо да сидят тук, трябваше да ме пазят, да не ми пречи да стоя на барона. И чак да стоя на барона, реално отбора ми са виновни тук. Те нищо не правиха тук, между тук, замислите, нищо не правиха тук. Аз след това слонах Зена два пъти и чак тогава те успяха да го убият. Той дед. Доста време. Найс.
Zet. Zetten. Не, дед зада, лад. На колко е само. То барон, честно казвам, ми излей малко през газа от това. Не. Оверхорс. Просто твърде много дед това е. Мой ги финишнем, енд. Жив съм. О, не ми се прокна гардена, найс. Имам още лайфлайн бонус, е сега едно W, трябва да съм много найс. Да, пушвайте, мой да ги финишнем, Аз съм просто твърде нов 9! Fucking go! Holy shit! Колко съм добър, леле. Айде тия писи гот накрая ще ги взема, благодаря за което. Holy fucking shit! Ако не са най-добрия играч на света, просто не знам.